Върнах се у дома, учителю. Това не е твоя дом. Аз вече не съм ти учител. Да, вече имаш нов фаворит. Къде е този Пол? Да не се оплаши. Тази битка е между теб и мен. Ясно. Така искаш да се реши. Така трябва да се реши. Гних в затвора 20 години заради твоята слабост. Да слушаш учителя си не е слабост. Ти знаеше, че аз съм война дракон. Винаги си го знаел. Но когато Огуей реши друго, какво направи ти? Какво направи ти? Нищо! Ти не си война дракон и вината за това не е моя. Вината не е твоя? Кой подхранваше мечтите ми? Кой ме караше да тренирам до изнемога? Кой ми отне съдбата? Аз нямах правото да реша това. Реши сега. Дай ми свитъка. По-скоро ще умра. Всичко само за да се гордееш! Кажи, че се гордееш с мен, Шифу! Кажи! Кажи! Аз винаги съм се гордял с теб. От самото начало се гордеех с теб. Именно гордостта ми ме заслепи. Обичах те много и не видях в какво се превръщаш. В какво аз те превърнах. Аз съжалявам.